Нашата мисия е достъпно здравеопазване, да осигурим достъп до качествено здравеопазване, да създадем условия за равнопоставеност на всички, независимо от възраст, пол, етническа принадлежност, социален статус или местоположение. Да подобрим живота на хората с увреждания. Качествено образование. Да осигурим качествено образование на всички деца, независимо от техният произход. Да премахнем бариерата пред образованието и да дадем възможност на всеки да учи и да се развива. Да осигурим достъп до модерно и качествено образование. Борба с бедността. Да намалим бедността, като осигурим достъп на всички хора до храна, чиста вода, подслон и здравеопазване чрез нашите кампании. Да дадем възможност на хората в неравностойно положение да се справят с бедността и да живеят по-пълноценен живот. Да се борим за равенство и справедливост на нуждаещите се хора, независимо от техният социален статус или икономическо положение. Опазване на околната среда. Да работим за опазване на природните ресурси и екосистемите за благото на настоящите и бъдещите поколения. Да насърчаваме практики, които опазват околната среда, за да гарантираме здравословното и проспериращото бъдеще на планетата. Да предприемем действия за намаляване на емисиите на парниковите газове и смекчаване на последиците от изменението на климата. Да образуваме и ангажираме обществеността по въпроси, свързани с околната среда и да насърчаваме отговорно поведение от тях. Нашите цели. Нашите цели на Фондация Charity Aim е да осигурим здравни грижи, набиране на средства за болници и клиники, събиране на дарения за медицински консумативи и лекарства за лечение на хронични заболявания при деца и възрастни. Организиране на кампании за набиране на средства за лечение на труднолечими, тежки заболявания в страната и чужбина. Осигуряване на ресурси и подкрепа за семействата на пациентите, нуждаещи се от трансплантиране на органи. Да подобрим образованието. Набирането на средства за стипендии и образователни програми, организиране на дарения на книги и учебни материали, подпомагане на доброволчество в училищата и програми за ограмотяване, събиране на средства за осигуряване на равен достъп до образование на маргинализираните и малцинствени групи, насърчаване и използване на нови високи технологии за модернизиране на учебния процес във всички степени на образованието. Да се борим с бедността и глада. Набиране на средства за хранителни банки и кухни за бедни, организиране на програми за подпомагане на доходите и заетостта, събиране на дарения за храна и дрехи за нуждаещите се, създаване на кампании за набиране на дарения за фонда за взаимопомощ за нуждаещи се с цел да намалим броя на хората, живеещи под прага на бедността, организиране на кампании за набиране на средства за осигуряване на стипендии за студенти от бедни семейства. Да защитим околната среда. Организиране на кампании за подпомагане на организации за опазване на околната среда, събиране на средства за засаждане на дървета, организиране на благотворителни събития за почистване на околната среда, създаване на информационни събития за насърчаване на устойчиви практики за използване на по-малко енергия, провеждане на кампании за насърчаване хора да рециклират и компостират битови отпадъци – пластмаса, хартия, стъкло и метал, хранителни и дворни отпадъци. Да помогнем на хора при кризи. Организиране на кампании за спешно набиране на средства и помощ при кризи при наводнения, проливни дъждове, бури, градушки, пожари и земетресения. Това е инициатива, която има за цел да събира средства и да предоставя помощ на хора, засегнати от природни бедствия. Целите на Фондация Charity Aim е да помага чрез организиране на кампании за набиране на средства за отстраняване на опустошителни щети на домове, инфраструктура и реколта, причинени на пострадали хора. Чрез тези кампании
Charity M помага за осигуряване на подслон, храна и вода на жертвите на бедствията. Финансовата помощ от дарителските кампании може да помогне на пострадалите да покрият разходите си за ремонт, подмяна на имущество и други. Да съхраним културното наследство. Набиране на средства за ремонт и реставрация на читалища, църкви и паметници на културата от местно и национално значение. Повишаване на осведомеността за значението на културното наследство. Стимулиране създаването на кампании за подкрепа на местната общност и туризма. Развитие на читалищната дейност за създаване на самодейни състави за народни песни и танци, театрални състави, хорове и клубове по интереси. Закупуване на нови книги, списания и други информационни ресурси. Разработване на програми за ограмотяване и компютърна грамотност. Организиране на културни събития и програми.